Страстта ми към старинните оръжия, тя е от много отдавна. Още от дете имам така някаква необяснима страст специално към историческите оръжия, към старинните, към такива по-ретро оръжия. Но вече получи така сериозно измерение, нали, като дете не съм могъл да си позволя нищо, защото то първо, че нямаше, друго, ако имаше нещо, то беше невероятно скъпо. Спомням се, че на самовозната чаршия имаше един майстор на стари оръжия. Спомням, че един такъв пищов или пушка струваха от порядъка на около 1000 лева или нещо повече, даже беше 1500 лева, когато заплатите бяха по 200 лева. 150-200 лева, едно такова оръжие струваше 1000-1500 лева, което беше немислимо, нали, за всеки човек, нали, дори за работещи. Аз тогава съм бил дете. На по-късен етап сблъсъка ми буквално с тези оръжия беше в една оперна постановка в Вертер, където изпълнявах, аз споменах, нали, за нея. Бях поканен да спечелих конкурс в Германия да изпълнявам главната роля на Вертер от Масне. И в постановката бяха ми дали един такъв подобен пистолет, с който, нали, знаете, Вертер се самоубива накрая заради несподелена любов. И трябваше с един такъв... Мога ли да го поддържа? Да. Трябваше да се прострелям накрая с такъв. И аз във всяко време свободно там, в паузите между действията, си играех, нали, с този пистолет. Така много ме впечатли като изработка, като модел. Не беше бутафорен реквизит, а се личеше, че беше истински пистолет. Бяха ме обвързали тук, като във филмите, с турбички с изкуствена кръв и дистанционно, нали, като се прострелвам, взривяваха, нали, цялото това. Беше наистина много хубава постановка, много интересна. Спомням се, че моята партньорка в края на операта винаги се разплакваше с сълзи. Защото там има едно цяло действие, където, нали, Вертер е прострелян, умирайки, и се обяснява колко много е обичал. Нали, тя вече се чувства по някакъв начин виновна за това, защото тя е обещала на смъртното ложе на майка си да се ожени за по-богатия, а не за Вертер. И, нали, тя гризея съвестта, естествено. И моята партньорка буквално всеки спектакъл ревеше с истински сълзи. От тогава, нали, се срещнах за първи път видях, че някой произвежда такъв тип оръжия и се поинтересувах откъде мога да си закупя за мен, за колекция просто. Оказа се, че една испанска фирма ги произвежда. Тогава се свързах директно с фирмата. С още една фирма тогава видях, че произвеждат една италианска фирма. Също произвеждаха такъв тип оръжия и с тази фирма се свързах. И така абсолютно на майтап закупих по няколко оръжия от двете фирми, които нарочно бяха различни, да не се повтарят, защото ако не успея да предизвикам интереса на евентуални купувачи, да си остане една хубава колекция за мен. На едно изложение в София взех участие тогава за първи път с тези оръжия. Още първия ден, понеже бяха по един брой, дойдоха хора, които искаха да ги купят. Обаче аз казах, не се продават, защото имам само по една бройка и няма какво да показвам. Викам, ако искате да си купите нещо, може в края на изложението, последния ден. И така, последния ден дойдоха и се ги скупиха абсолютно всички, каквито бях взел. И по този начин видях, че има някакъв интерес към тези оръжия и започнах вече така сериозно да ги внасям. Направих си онлайн магазин, който така в продължение на 10 на години работеше, и то доста успешно. Това искам да кажа, че си можел да решаваш дали да продължиш кариерата на оперен певец и да се съобразяваш с неща, които не искаш, или просто да си търсиш твоята истина и твоята правда, защото през цялото време си имал и никога не си бил само с една идея и с един план. Точно така, план Б, това беше моя план Б, и наистина това е много хубав съвет към хората, защото когато човек разчита само на един извор, примерно, той е много уязвим. Когато разчита на повече, както в случая при мен се получи, аз разчитах, вече имах два извора, нали, където работата ми като оперен певец беше вече независима, защото аз вече имах друго средство за препитание.
не бях зависим от това дали ще се разболея, да треперя, дали имам възможност, нали, нещо да си позволя да изтърва кастинг или просто имах нещо сигурно, което работеше. Имало е куриозни случаи. Аз в паузата, докато между две действия в някоя опера, докато пея, аз приемам поръчки за такива оръжия. Нали, просто и беше, нали, имаше един период от няколко години, в който ги съчетавах двете много успешно, дистанционно, защото аз, нали, си работех в Германия, Австрия, в Европа, нали, не съм работил в България, магазина беше в България, де-факто. И по този начин, нали, ги съчетавах двете неща. И това ми даваше едно спокойствие, наистина, и увереност. Аз наистина тук вече не бях зависимия певец, нали, защото виждам много млади хора, те са концентрирани, то няма лошо. Хубаво е човек да работи в една посока и най-добре е да се реализира за това, което е учил. Но в един момент, когато видиш каква е реалността, хубаво е човек да има един план Б, една алтернатива. Този план Б трябва да е нещо, което обичаме, което харесваме и което ни вълнува. Абсолютно. За да работи наистина за нас и да ни пълни душата, да се казва.